Здравейте, приятели! Включвам се от едно емблематично място, още едно емблематично място от Странджа. Намирам се в село Звездец. Ето го клуба на пенсионера. Село Звездец, приятели, на времето, то е много красиво странджанско село. Малко се попромени поради някои фактори, но си е много красиво. Че мисълта ми е, село Звездец на времето е било част от така наречения триъгълник на смъртта, а именно Звездец, Средец и Елхово. Това не е било случайно, така че са го наричали. Имало много сериозен контрол, много сериозна подготовка, военна и така нататък. И никой не е смел да се габарка с България. Нали? Само да пресека. Никой не е смел да се габарка с България, защото сме били тотална сила. И за съжаление, в момента не е точно така. Сега ще ви покажа и пътя на мравките. Има една много красива екопътека в Странджа, пътят на звездите, но сега ще ви покажа и пътя на мравките. Тук кипи много сериозна трудова дейност. Ето. Мравката е най-силното животно в света. Спрямо тегло, лично тегло и товар, който може да пренесе. Че, приятели, за съжаление, не сме тази сила, която бяхме на времето, но да се върнем на красотата. Ето го монумента за падналите в битка. И да ви кажа един поздрав на странджански. Добря дохте! Така че, добре дошли сте в Странджа, приятели. Това беше леко включване. Продължавам сега с пътя към любимата река, докато не е станало 40 градуса. И така, бъдете здрави и знаете, Странджа в сърцето. Ще продължаваме да ви показваме още и още странджански села.